създаден преди 60 години с постановление номер 38 на Министерския съвет. Научната дейност на института е поставена с 8 научни сътрудници, като негов пръв директор и основател е професор Яким Шевличев. Сега в института работят 146 човека, от които 35 научни работника. В структурата на института са включени 9 отдела, съответно говедовътство, овцевътство, птицевътство, екология и качество на животинската продукция, хранене и технология на фуражите, генетика и селекция, репродукция, физиология и биохимия, специални отрасли. Институтът през своето съществуване винаги е играл важна роля в решаването на важни за науката и практиката животновъдни проблеми. Той се оформя като най-големия научно-изследователски център на България в областта на животновъдната наука. Характерното за него, че тук освен научно-приложни проблеми и се решават и фундаментални проблеми. Библиотечният фонд по животновъдство е един от най-големите у нас и включва книги, справочници и периодика на няколко езика, заедно с картотека на дисертационните трудове. В него се съхраняват български издания с историческа стойност, както и чуждестранни списания, единствени в страната. През годините в института са създадени и усъвършенствани следните специализирани лаборатории – популационна, биохимична и цитогенетика, хранене на преживни и на непреживни животни, технология на фуражите, химични, атомно-абсорбционни и аминокиселинни анализи, изотопна лаборатория, липиден и ензимен анализ, лаборатории по мляко и месо, както и по вълна и кожа, газова и течна хроматография, изкуствено осеменяване и ембриотрансфер, химическа лаборатория по пчелни продукти. Високото ниво на днешната научно-изследователска работа в Института по животновъдни науки се дължи до голяма степен и на редиците изтъкнати учени, които през изминалите 60 години са работили в него. В института са обучени и 36 чуждестранни аспиранти, които в момента заемат важни държавни административни постове в съответните страни. И днес института има активна международна дейност. Работи се по 16 европейски проекти и програми. Имаме 18 договора, сключени на двустранна и многостранна основа. Работим активно с държави от Европейския съюз, като Франция, Белгия, Гърция, Австрия и други. Освен с всички балкански държави, имаме двустранни договори за научно сътрудничество с развити страни, като САЩ, Русия и Китай. Гордост за нас са и учените, започнали своята научна дейност в института, които са работили или работят в водещи научни школи в света, където се ползват с голям авторитет и признание. Лекциите, които те изнасят при посещенията си в института напоследък, са изключително полезни за научното израстване на младите научни работници. След нас е доцент Пиперова, за тези, които не познавате, наша колежка, която 18 години работи в университета Мериден. Ръководител на проектите и ръководител на отдела по Animal Science. Други колеги, които са участвали, това са колегите от отдел по химия и биохимия на университета в Институтът разполага с около 10 000 декара земя, предимно ливади и пасища. От тях само 1000 декара са в равнинната част на Софийското поле, а останалите се намират в полупланински район на село Храбърско, община Божурище и над 1000 метра над морска височина в землището на село Гинци, община Годеч. В базите се отглеждат животни, включени в Националния генофонд на България. 200 броя овце – млечно направление от породата синтетична популация българска млечна.
Също толкова от месодайно направление порода Илди Франс, както и 110 броя овце от аборигенни породи, каракачанска и западно-старопланинска. Отглеждат се и 60 броя говеда месодайно направление от порода Лимузин. Всички площи са много подходящи за разработване на екологични проекти в областта на биологичното животновътство и земеделие. В областта на говедовътството се разработват съвременни селекционни програми за подобряване на продуктивните признаци – мляко и месо при различните породи говеда в България. Създават се високотехнологични ферми, отговарящи на европейските стандарти за комфорт на животните. Извършва се оценка на технологиите на отглеждане при различните говедовъдни ферми. Отделът по хранене и технология на фуражите се съсредоточава работата си по установяване химичния състав и хранителната стойност на основните фуражи – пасишни или вадни треви, проучвания върху потребностите от хранителни вещества при животните, разработване на системи за храненето им, гарантиращи максимален продуктивен ефект, високо качество на животинската продукция с минимален разход на фураж, оптимизиране на дажбите за намаляване отделянето на азот и фосфор в почвата и на парникови газове в атмосферата, технологични обработки на различни фуражи и добавки и изследване на екологични чисти консерванти за обработката и съхранението им. В отдела по репродукция се изследва влиянието на някои фактори и химически вещества от растителен и животински произход върху мотилитета и преживяемостта на сперматозоидите при различните видове животни. Разработват се методи за активация на яйцеклетки, изолиране на стволови клетки, ембриони и фетални органи и инвитро оплождане на яйцеклетки, както и такива за интрацитоплазматично оплождане на яйцеклетки с използване на гамети в различни стадии на развитие и методи за витрификация на яйцеклетки и ембриони. Научните изследвания на колективен отдел овцевътство са свързани с разработване на модерни селекционни програми за развъждане на отделни породи овце в България, създаване на съвременни технологии за отглеждане съобразно с нормите за благополучие на животните, предлагане на практиката, европейските стандарти за оценка на кланични трупове, изпитване на различни схеми за повишаване плодовитостта на овцете и на системи за производство на овцевъдна продукция в условията на биологично и конвенционално стопанство, разработване на селекционни програми за съхраняване на застрашени от изчезване породи. В областта на биохимията и физиологията на селскостопанските животни, изследванията са насочени към изучаване на терморегулацията на различни видове и породи животни, с цел тяхното адекватно райониране, както и към търсене на ефективни антистресови хранителни добавки с цел намаляване неблагоприятния ефект от въздействието на екстремни стойности на абиотичните фактори. Научната проблематика на отдел генетика е ориентирана към анализ на генетичното разнообразие на различни популации говеда и овце, заплашени от изчезване в България. А съвместно с Агробиоинститута за първи път в страната е започнато генното картиране на различните породи селскостопански животни в България. В пчеларството се изпитват различни системи кошери, прави се биологична и икономическа оценка на различните технологии за отглеждане на пчелни семейства. Разработват се селекционни програми за съхранение и отглеждане на местни отродия пчели. Предложени са съвременни методи за контрол върху качеството на пчелните продукти и се разработват методи за оценка на екологичната им чистота. Отдела по екология и качество на животинската продукция се разработват нови методи за управление и производството на качествена, безопасна и екосъобразна храна от месо и мляко, свързани с здравето на човека. Разработват се стандарти за оценка на кланични трупове съгласно европейските норми. Проучват се възможностите за запазване и обогатяване състава на месото и млякото с полиненаситени масни киселини за подобряване качеството на суровите продукти, както и за запазване на хранителната стойност и здравословните им характеристики в процеса на съхранение и преработка. В базата на института се отглеждат чистопородни зайци от породите бял-новозеландски и калифорнийски, включени в националния ни генофонд. Създават се специални програми за отглеждане и селекция на различни породи зайци. Разработват се технологии за промишленото им отглеждане и се изпитват различни системи за хранене.
От ръководството и с прякото участие на сътрудници по коневътство е разработена и реализирана в практиката система за комплексна оценка на конете, отглеждани в България. Съвместно с Изпълнителната агенция за селекция и репродукция са създадени селекционни програми за отглеждане на различни породи коне и съхранение, развитие и реализация на наличния генофонд. В областта на птицевъдството изследванията са съсредоточени върху следните направления: разработка на селекционни програми и системи за хранене на различни породи и хибриди птици, разработване на схеми за съхранение на породи птици и хибриди от националния генофонд на България, изпитване на различни технологии за отглеждане на птици съгласно европейските изисквания, разработка на системи за органично производство на птицевъдна продукция. Отдел маркетинг, трансфер, информационно и научно обслужване се занимава с организационно-техническата, учебно-методическа и консултантска дейност на института. Организират се участие в демонстрации, национални и международни изложения, открити дни, конференции и кръгли маси. Осъществява се маркетинг и продажба на животни и животновъдна продукция. Оказва се специализирана експертна помощ на земеделските производители. Институтът е печелил и много престижни награди при участието с елитни животни на регионалните и национални изложби по животновъдство. Преходът в икономическото и общественото развитие на България през последните 20 години постави аграрната наука пред множество проблеми, свързани с финансирането на изследванията и мотивацията на учените, което несъмнено даде отражение и върху научно-изследователската работа на института. Въпреки липсата на достатъчно средства обаче, Институтът по животновъдни науки разполага с добре подготвени кадри и специалисти, които са в състояние и в бъдеще да решават важните проблеми на нашата животновъдна наука и практика.